Познавате ли Avon? Знаете ли за всички успехи на компанията, постигнати за 125 години? Историята на Avon е историята на жената през десетилетията. Преди 125 години предприемач-мечтател на име Дейвид Макконъл осъществява невероятна идея да изгради бизнес, основаващ се на възможност жените да печелят пари извън дома си, като постигат финансова независимост и по-добър живот. Това се случило 34 години преди жените в САЩ да имат дори право да гласуват в избори. Компанията, наречена тогава California Perfume Company, започва с един единствен генерален представител, госпожа Алби, и с продажбата на 5 аромата. През годините California Perfume Company процъфтява, 5 аромата се превръщат в хиляди продукти. Към госпожа Алби се присъединява истинска армия от представители. Бизнесът се разширява първоначално в централата на компанията в Съфърн, Ню Йорк, а след това в Съединените американски щати и по целия свят. През 1939 година развитието на компанията надскача името си и се превръща в Avon Products. От един представител до повече от 6 милиона представители днес, от 5 продукта до хиляди, от една държава до повече от 100 по целия свят. Днес 2 от всеки 5 жени по света са закупили продукт на Avon през последната година. Така, Avon се гордее с 90% познаваемост на марката. Козметичната линия на Avon включва добре познати серии като Anew, Avon Color, Advanced Techniques, Skin So Soft. В действителност продуктите, носещи името Avon, са повече от тези на всяка друга марка по света. Avon е една от водещите компании за продажба на аромати в света и има дълга история в създаването на парфюми от знаменитости. Outspoken by Fergie, Reese Witherspoon и нейният In Bloom, Spotlight на Къртни Кокс, Unscripted на Патрик Демпси. В портфолиото на компанията има и 3 парфюма, разработени от световно известния дизайнер Кристиан Лакруа. През годините Avon създава също Undeniable на Билли Ди Уилямс, Uninhibited на Cher, както и парфюм с името на Катрин Деньов – Деньов. Avon има дълга история в откриването на иновативни технологии, които нареждат компанията сред лидерите на пазара, диктуващи световните тенденции. С над 350 учени, работещи в Центъра за изследвания и проучвания на стойност над $100 милиона в Съфърн, Ню Йорк, както и в 8 лаборатории по света, Avon предлага козметика от световна класа за жените от цял свят. В областта на грижата за кожата, Avon е първата голяма компания, която въвежда съставката ретинол в продуктите против стареене на кожата, както и първа в масовия козметичен пазар използва технологията на алфа-хидроксикиселините. Може ли да познаете колко продукти от серията Avon Anew се продават всеки час? 2400 броя всеки час! Безопасността на потребителите на Avon е приоритет номер 1 за компанията. На 2 юни 1989 година Avon става първата голяма козметична компания, която прекратява тестването на продуктите си върху животни. Ние сме различни, защото сме винаги иновативни. Моделът ни за директни продажби дава възможности за работа на жените във време, когато е имало много малко опции за кариера. Нашите представители са сърцето на бизнеса. Като най-голямата компания за директни продажби в света, Avon оперира в над 100 пазара и има повече от 6 милиона и 200 хиляди независими представители. Можете ли да познаете колко Avon червила се продават всяка секунда? 4 червила всяка секунда! Да бъдеш представител на Avon е уникално преживяване, защото компанията за жени е уникална. Представителите имат възможност да развиват уменията си чрез различни обучения, като превърнат себе си в консултанти по красота или да увеличат приходите си, като започнат свой собствен бизнес, чрез обучения и привличане на нови представители на компанията. През годините, ние в Avon винаги сме били горди с наследството, което имаме. С марката Avon, която е емблематична, както и с репутацията ни на социално отговорна компания. Основателят ни е изградил компанията на базата на непреходни ценности и принципи, в резултат на което Avon постоянно е отличавана като една от най-уважаваните компании и като една от най-добрите компании за работа с почти 42 000 служители и с повече от 100 офиса в целия свят. В Avon сме горди, че имаме повече жени в управлението, отколкото всяка друга публична мултинационална търговска компания. С над $10 милиарда годишни приходи, Avon е най-голямата компания за директни продажби и е номер 1 козметична компания в бързо развиващите се пазари. Андрея Джанг, председател и главен изпълнителен директор на Avon Products, е отговорна за разработването и изпълнението на всички дългосрочни стратегии за растеж на компанията,
за развитие възможностите за допълнителни доходи на жените по света, както и за позиционирането на Avon като водеща козметична компания за директни продажби. Лидерските способности на госпожа Джанг са отличени с множество награди. Фондацията за жени на Avon днес е най-голямата глобална корпоративна фондация за каузи, свързани с жените, и е представена в над 50 страни в света. От 1955 година, когато е създадена фондацията, над $800 милиона са събрани и дарени за важни каузи като борба с рака на гърдата и домашното насилие. Фондацията за жени на Avon също така оказва помощ и на нуждаещите се чрез своите програми за подпомагане при природни бедствия и катастрофи. След разрушителните земетресения за инициативи по възстановяването на Хаити са дарени $1 милион, а на Китай са отделени $5 милиона. Дейвид Макконъл пише преди повече от век: границите на този бизнес се измерват единствено с упорит труд и ентусиазъм. Ако се обърнем към миналото и същевременно погледнем в бъдещето, ще видим, че възможностите стават все повече и повече с всеки изминал ден. Празнуваме нова ера за жените и в Avon вървим по-бързо. Търсим повече от всякога нови начини да предоставим на жените по света възможност да купят качествени продукти на достъпни цени. И така, какво е новото в Avon? Отговорът е вие. Дали като ценен потребител на нашите продукти или като представител, ние сме тук, за да ви помогнем. Avon е компанията, която поставя спиралата на миглите и храната на масата, която се бори с бръчките с едната ръка и рака на гърдата с другата, която знае цената на перфектните устни, но си отваря устата и говори открито срещу домашното насилие и за финансовата независимост на жените. Това е компанията, която донася красотата до вратите, но която ги и отваря. Компанията, която подкрепя 6 милиона представители в над 100 страни. Това е Avon. Компанията, която 125 години застава зад красотата, иновациите, оптимизма и преди всичко зад жените.